Здравейте всички от Бай-бай. YouTube, аз съм Валката и аз почвам клип, той вика бай-бай. И в този момент продължаваме нашето минно оцеляване. Продължаваме Survival в минута. Hello. Сети се. Така и hello. Трололололололо. Не се ще купам надолу до бедрок и от бедрока ще купам на някъде. О, лава. О, е. Той намери. Аладин. Не знам дали някой от вас не е гледал филма Аладин, но трябва да го гледа. То филма не се казва Аладин, се казва Диктатора. Както и да е. Аладин диктатор. Да бе, Аладин Диктатор. Ами Аладин е диктатор във филма. Необразовано момченце. Добре, значи Redstone, всякакви глупости, лапис мадури, силвър, Лапис мазоли, бе. мадури. Лапис мазоли. Казах, лапът, стъпът. What the fuck, още лава. Махай се от мен. Ти не можеш да ме спреш. Казах, че не мога да ме спреш. Добре, бе. Ако съм... Добре, тук има толкова лава. Няма диаманти пак, бе. Как така да не я ман? Няма човек. Ще копам на там. Лапис. За тази работа има X-ray. Да, аз не ползвам екстри. Пък и Абе, в да. Текет няма екстри. Имам пред в Кой Текет. поголваш, че не ползваш X-ray, бе? Не ги приказвай на мен тези работи. Ако ползвах екстри, до сега бях намерил доста диаманти. Ама по принцип ползваш X-ray. В сървъри, да. То кой ни Сега ползва всички екстри в са- сървъри? Абсолютно всички сървъри те гледат. Няма да те пуснат в никой сървър. Дали си Да си чувал? поправя кирката. Дано не се чуваш. Ако се чуваш, ще ти спра гласа. Как се спира глас? Вау. Ще ти сложа тапичка в устата. Ела за нас да видим на кой на кого ще сложи тапче. Не знам къде живееш. Тапичкар, мазен. Че един голям тапичкар. Напомня ми. На теб. Редстон. Аладин, мадафака. Фокус, мейджуете. Ай, стига бе, Николинит пага бе. Или кото е той. Никой ни... Чай, също какво е. Николите. Никола. Никол. Ога. Никола от Косъня. От кога Никола се намира в земя? Никола е вече руда. Той е трансформер. Коментатора ми е много забавен, какво да ви казвам. Лайка забавен. Аз съм лайка забавен, ти го знаеш. Си лека бавен. Толкова си забавен, че да си бавен. Той говори на себе си. Не в момента гледам тебе. Гледам твоя снимка в момента. Не питай откъде има. Та потъка как ще ме види? Защо ме видя, нещастник? Аре, ела ме. Ела така е нещастно момченце. Ще убий сигурно. Аз съм смърт. Иди ме гледам. Just idiot.
Бъхнат. Не. Нищо вътре. Интересно. Аз съм интересен. А ти не си. Защото не си Аладин. Ако той ви дразни, пишете коментар. Ако не харесвате валката, пишете коментар също. Очаквай много коментари, валка. Ако смятате, че валката не може да снима клипове, е много смешен, напишете коментар. То с него слушайте, беше голяма грешка да участва в моите епизоди, но какво да направя? Моите епизоди. Ти си коментаторът. Да, направо. Капиш? Не, Чапиш? не. Ов, пак Николите. Папиш? Намерих Никола, мъкни. You don't say. И много Никола, бе. Ако отидеш в болница, ще кажа, че това хив тест е Аладин. Аладин. Аладин такъв. Аладин. И не става, не струваш. Човек, питам се намеря поне 5 диаманта. За какво са 5 диаманта? За да се направя Enchanting Table и да отида до Недра, защото с Недра има нови руди и е много по-интересно. Много неща могат да се направят. Оф, админа на този сървър, дето играе човек, не знам какво прави с хората, казва, че стига порно. Човек, знаеш как лайкат за световно, всички викат да админе с... как се каже? Redstone, Down. Ruby, Lapis Lazuli на също място. Да админе с downloading порно. You don't say. Just you don't say. Ураниум. Ураниум? Той намери уродиум, дами и господа. Дами и господа, той намери уродиум. Човек си чества в Dark Orbit, бе. Сега може да го използва в Dark Orbit и да си купи F3, за която си е мечтал 3 години. Направо, ти имах 10 в тройки. Защото ботваш. Не, защото бях прекалено мощ. Защото ботваш. Даже мога да ви кажа името на бота. Казва се Boxybot. И той събира Boxybot. Да, и просто си дам акаунта, който цъка случайно Dark Orbit в Европа, глобално 6. Акаунта му е някакъв много прецакан, изобщо не се подлъгвайте да го взимате. 10 в тройки, 10 в двойки, Голиат, скин, един ирис. Слава работа! Не си повелите, нали? Така че замълчи. Да не говорим за тебе, бе. Дед беше с Венге. Защото ти ботваш по цял ден. Аз поне играех като мъж, а не като жена като тебе. Нещастно момче. Ти бях по-голям лео от тебе. Мъга. То ти играеш повече време от мене, играеш с 2 седмици повече време от мене. Нещастно. Добре, бе, добре. Отвратително момченце. Кой ме цепка? Някой ме цепка. Него някой го цепка. Аре, тъпят. Сега май ще направя 4 епизода, докато не открия шибан диаманти. О, ти!
Ми не човек, много искам да открия диаманти поне. Диаманти! Той Фуя! намери диаманти. 4, 5, 6. И гасим якото. Няма място в инвентарито. 6 диаманта. I'm coming home, coming home. Tell the world I'm coming home. Tell the world is coming home. Tell the world to run. Добре, сега ще стане малко тъмно, защото случайно отивам и да се изкачвам нагоре към къщата. Само да изкупам тези руди. Съборихме стената. Ние съборихме стената. You don't say. Аладин. Аладин. Добре, пак става тъмно. Изгасвам тока. О, чай си, там имаш силвър. Какъв силвър таго на тебе, бе? Имам 27 силвър. Добре, изкачвам се към къщата. Съжалявам, че е тъмно, но... Такъв е живота. Но, дами и господа, това е шпиш. Умрете, нещастни хордове. Който тук играе World of Warcraft и е хорд, И... Да, това ще бъде всичко от епизода, защото аз вече се изкачвам нагоре. Падна ми грам глад. Чакай бе, още не съм спрял. Чай, поне да се изкача. епизод ще правиш ли? Не. Искам само да се изкача до къщата. Как така няма правиш трети епизод, бе? Отвратително момче. Ми вече ще кача след 2 епизода, ще станат общо 8 епизоди. За един ден колко епизода съм качил, човек. Ще цъка малко League of Legends. Какъв League of Legends, бе? Някой позволява ли ти е такова смисъл? Не. Ами за вас, Чай да служи. продължаваш да снимаш клипове. This is your destiny. Ай, докато се изкача то. I said this is your destiny. You have to снима клипове. Вау, яшка, вау. Капиш? Yes, качих се. Опа, хълът съм. Кой не се качи, дами и господа? И вече сме в нашата готина къща. С един тон руди. Чамиш, малиш. Умрете. Чамиш, малиш. I have to избяга от тук. Добре, аз трябва да направя още един чест за руди, защото доста руди, какво да кажа. Бай-бай. Бай-бай.